колички, сега е 12 часа и станах днес по-рано. Нищо, че вчера си легнах в 3, защото трябваше да настроявам компютъра. Все пак. Днес е 24 и... Бъдни вече, рава бала. Ще трябва да отида дома обаче, защото трябва да взема още два подарка. И... Да, ще трябва да отида дома, но ще го направя по-късно. Сега ще отворим последните неща от календарите. Буквално ще ги изхвърля най-накрая, защото много ми пречат. Да, ще се прашат са лимилите. Така, 24. Ето го. От коя страна се отваря? Ето тук. Ето го. Това са мини ореота. Боже, ако знаете колко е вкусно това нещо. Това е, не знам, но имам чувство, че е по-различно от обикновеното орео. Наистина е много по-вкусно. Тук имаме, вижте, на другите беше бяло. Тук имаме пожелание за красива Коледа. И това е... Сега ще разберем. Виждам, че е нещо червено и брукатено. Лак за ногти. Окей. Отново лак за ногти, но наистина е много красив цвят. Може би ще го нацапам на сестра ми. Сега ще видим. Сега, закусих и ще опаковам подаръка на сестра ми. По принцип, само по принцип, ние си даваме подаръци на 24-ти, даже не знам защо. Но просто вечерта няма никой търпение, затова в повечето случаи си ги даваме на 24-ти. И просто я попитах какво иска за Коледа и тя каза, че иска ластици. Преди, не знам, момичетата, които са 04, 05 или 03, ще разберат тези ластици за плетене. Не знам защо, но на това дете му хрумна, че иска да плете ластици. Затова сега бързо го опаковам преди да го е видяла. Защото тя просто обича понякога да влезе в стаята и да каже, какво правиш? Ще ти говорна! Добре. Не мога да го изтрия. Как се изтрият и тия? Добре, по ще ги изтрия. Иди. Хубаво, че го скриха. Оле, хубаво, че го скриха. Аз не знаех, че ще влезе. Аз просто знаех. Тако ще ми дойде една много яка идея. Надявам се, че Михайла няма ми се разсърди. Опаковах и подарка, готов е. Само, че имам една идея. Тъй като аз миналата година получих iPhone XS Max, нали, за Коледа. И както ви казах вчера, аз си пазя абсолютно всички кутии. И мисля да я пранкна, да изложа тази кутия. Вътре съм сложила едно бомбонче, едно маршмелоуче. Ще опаковам тази кутия в кутията от... Една картонена кутия, т.е. нали, знаете, такива, дето ги отварят по 100 часа и накрая няма нищо вътре. И мисля да направя такъв пранк, надявам се, че няма да ми се разсърди. Маги ме локира и после аз го изтрих, защото беше много грозно. Аз не исках тя да ме... Hello, фокус. Бре, не иска да фокусира нищо. Ето, малко фокусира, така... Михайла, изчезни от тука! Айди! Изчезвай, какво правиш? Ме влъчи, ма. Както ви казах, трябва да идем до мола. И сега тръгвам. С мама ще ходя. Въпреки, че трябваше и на нея подарък да купа, но... Няма нищо. Така, и общо тръгвам към мола. 3 часа е. Трябваше ходя на кънки, обаче се отмениха плановете, защото към 5 вече ще идват гостите. И да, така че ще се видим малко по-късно. Къде е Маги? Маги в Пепко! Какво не е чу? Маги ме води в Старбъкс. Само защото имам безплатна напитка, и нещо няма. Кажи де! Какво да кажа? Това тая панда, как се казва? Това е панда за Георги, това е бебе Маги. Това че аз май няма да ме дам, защото е толкова мекичка, че... Ще видим до вечера.
нормалните хора облечени така. Облякна. А не нормалните хора ходят ето така. Ама аз съм облякана. Погледнете я. Фокус на голи крака. Това не е модерно. Модерно с хора не ходете така. Трябва с високи чорапки, с плътен панталон, с шапчица, шалчето. Да, точно. Гледай пътя. Кой ржуваш, ма? Ето ли как пресече? Чакай, колега. Аз с тази качулка не виждам нищо, като в танк съм. Внимавай, часокчета да ни тряснеш, бе, мамо! О, Боже! Нищо пише на испански, нищо не разбирам. Времето е чудесно. За кънки. Само, че няма да се ходи днес. Е, който ни се облякал на той му е студено, на мен много ми е приятно. Ушите ти трябва да бъдат. Отворени, къде е логиката? Моите са отворени. И шапката му е дошла на тушите. Боже, как мога да ходиш е така? Мамо, входа е тук. Аз знае как прошу. Боже, добре ли това дете? Днес не, чакам си подаръци. Това е такова подаръци ти получи си макбука. Довиждане, приятен ден. Какво? Долу по делхата има няколко подаръци, на които пиши маги. И дядо Коли да чакам, само да кажа. Чика снима, че аз днес ще пускам влог, а пък това не знам кога ще му дам. А тия да ги изсипа ли? Не, не ги изсипа. Ма то няма да я пуска. Чакай, тя днес ще подари. Instant replay on that. Аз мислих, че такова макарони ще му сипеш. Да, подождите. Кои макарони, бе? Ми то буркан за макарони, обаче. Да, ако искаш спагети да... Ей, точно пасна. Ей, браво. Много съм точна. Толи колко сме. Идеи за подаръци от маги. Да, сега ще го украсим. Има такива фломастери, бои за стъкло и можеш да го разрисуваш много. Имам една много яка панделка, червена. Аз също имам спокойно. Не си единствената. Маклинки. Моите е селенчето. А моите е бъркатина. Бягаме. Няма и газ. Миша не можа да дочака 12 и отваря подаръци 7. Първо подаръци от маги. Ей, това се отваря подаръци. Супер. Това се отваря. Давай, давай. Отваряй на папка. Много трудно се отваря. Давай надолу. О, колко ти има тук? Сам бърси. Сега ръкът? Да, отваря още има. Вау! Чакай малко. Кога това бе? Май, ко си... Телефон, о, айфон. Мати! Това беше пранк! Ти си някой малък телефон играчка? Айде, сега отваря е нормален. Ааа, сега това! Това тук го искаш? А, почвам. У нея свече ще те гривни. Се. Само реакция. Само реакция. Ущипима, ущипима, моля са. Та ще пиде Шамар. Моля. Место та ще пиде. Да бе. Да бе. А къде го намерим? Ами ще пипа. Къде го намерим? Мамо, къде да намирам всичко аз? О май гад, не. Не знам. Някакви моли. Викай, не бе, такива. Сенки. Мен трябва да видим. А ти аз? Оле, чувствам се като Джефри Стар. Ай, сега ще снимам майка. Както видяхте, деня беше много дълъг, много весел.
и съм адски изморена. Отворих си всички подаръци и ще спа спокойно днес. Сега вече обработвам този влог, т.е. вече го обработих. Само ще добавя тази част. И така. Утре е последния ден. Не мога да повярвам. Честно да ви кажа, абсолютно откровена съм. От една страна това искам да свърши, защото си нямате да представя колко много е умора е да обработваш всеки ден по час и половина, два, ако не и три. И наистина е много-много изморително и просто като си представя, че най-накрая няма да обработвам всеки ден и ми е много приятно. Но същото време ми е много тъжно, защото все пак последен ден беше много забавно, наистина много готино. Аз може би ще си отделя малко време да ги изгледам всичките един след друг, защото не съм ги гледала. Сега като обработя това видео, смятам да запиша видеото, в което показвам всичките си подаръци, защото честно да ви кажа, някои от тях даже не съм ги отворила само за да запазя опаковката, защото е просто брутално яка. И не знам, в смисъл знам какво има там, но не съм го виждала, не съм го пипала, просто не знам наистина точно как изглеждат някои от подаръците. И на подаръка, който видяхте току-що как реагирах, също ще ви го покажа и наистина е брутален. А знаете ли какво е най-хубавото? Че хората знаят какво да ми подарят и буквално почти всеки ми подари нещо за ядене, от което съм адски доволна. Наистина, адски доволна. Беше много готин. И така. Еми, ще се видим утре за последно. Казвам го така, следно ще спираме тук канала. Не, няма да си спираме тук, а просто влога ме свършва. Стига съм говорила. Лека нощ и ще се видим утре.